Има чанти на Clash Royale. Това горе не е ли Майнкрафт, я? What the fuck, има чанти на Майнкрафт? А, това вече не го знам, това ма е от Clash Royale. Дали па си на земена? Дай. Това е малко солено, има ли код? Я дай си пром името като код. Добре, работи, да. Добре, може се чуя дали да поръчам, да не поръчвам ли, да поръчвам ли. Имате доставка. Още не съм поръчал. What the fuck? Ама си го мислиш, искаш да го поръчаш, нали? Нали? Утре пак ще дойда. What? И здравейте, значи много от вас са фенове на Clash Royale и на Minecraft, затова не съм подготвил една изненада по случай 15 септември. Нали, той вече мина, което ми напомня успешна година. Ти си обяснявай, вземи за сними нещо, разтвори тази чанта и без това утре сме на училище, човек. Здравейте отново. Тук съм изпратил от Sunday Habit ето тази чанта, която е на Clash Royale. Да, представи се, да, по-детска, обаче не е. Мисля, има само логото на купата, която е обградена с това нещо. И искам да ви кажа, че чантите са светещи. Да, това нещо свети. Към края на клипа ще ви покажа, че свети, ако не ми вярвате. Цантата. Браво, Марио. Български език. Добре, че почвам училище. Чантата е с два ципа. Отпред има един малък, който пише Sunday Habit отдолу. Един момент. И един голям отвътре. Мисля, че 18 литра побираше. Не знам как се мери това нещо и не знам дали нещо ви говори. Обаче чантата е голяма. Смисъл, може ли си я сложа на главата? Ами, предполагам, че може. Ето имате, мисля, че нещо като стикер. Или не знам. И отзад пише: Борим ви за поръчката, последвайте ни във Facebook и Instagram Sunday Habit, отбележете ни на снимката с този продукт и тагнете Sunday Habit Army, за да участвате в играта с много награди. Може да поръчате и трите чанти с промокод GHOST за 3 лева намаление, нещо този сорт беше. Не се опитвайте да го обелите, не е стикер. И така, обратно на чантата. Материята е много хубава, мен лично ми харесва много. Прост дизайн. Кое му трябва още? Тая чанта ще носим учебници. Кой ще обръща внимание на учебниците? Всички ще гледат чантата. Така, обаче, както казах, това свети. Оставете го на слънце. Ако вечерно време отвора смяна не искате да ви сгази някоя кола, това ще ви свърши добра работа. Или пък ако искате да изглеждате готино със светеща чанта. В смисъл, кой във вашето училище носи светеща чанта? Бе, what the fuck? Може да си вземете една. И пак казвам, оставете я на слънце. Или той така става, не се притеснявайте. Изпробвал съм всичко, работи. Свети. Както ви казах, чанта свети. Те от Sunday Habit ми казаха да оставя на слънце, обаче аз нали съм прост. Не я оставих. Ама като ви казвам, че свети, свети. При положение, че в стаята ми е светло, не я нагрех толкова много, пак свети. И това долу съм дехебит, но ме кефи. То вече се стъмне, аз докато запиша този клип. И бъде хора, че гледахте, надявам се ви харесва клипът, както и раниците. Ако имате приятел, който е фен на Clash Royale или Minecraft, или просто ви харесват тия чанти, покажете му ги. Бъде, че гледахте, пак казвам, може да си вземете с промокод GHOST. Абонирайте се and don't forget to stay cool. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.